Дебют за вас. Какво е мнението ви? My opinion about fight. From my side it was very bad fight. I was От моя гледна точка лош матч. Един вид го проспах. Единствено в третия рунд се събудих. Нямам идея какво точно се случи. Може би заради дългия полет, но не знам. Извинявам се, защото исках да покажа малко повече екшън, но просто го проспах. Случва се понякога. Вие сте муай тай боец. Какво мислите за правилата на Сенши? Много харесвах К1 и времената, когато бойци като Семи Шилд и другите, които сега са тук, участваха на ринга на К1. Беше велико. Това са правила, които сблъскват хора от различни стилове един срещу друг и на мен ми харесва. Муай тай боец срещу каратис, каратис срещу кикбоксер. Много ми харесва това. Вашият опонент също е муай тай боец. Това проблем ли беше за вас или напротив? Първоначално си помислих, че ще бъде голям проблем, но всъщност не бе така. Грешката е моя. Както казах, аз бях в нещо като заспало състояние. Клинчовете за него бяха окей. Моят треньор ми казваше, отиди и направи нещо, но аз спях. Вероятно следващия път ще бъда буден. Значи ли това, че ще ви видим отново на ринга на Сенши? Не зависи от мен, а от организаторите на Сенши. Ако ме поканят срещу някой друг, ще дойда. I don't know, probably not this guy, maybe another one. Как ви се стори галата? That was great. Беше страхотно. Организацията, ринга, хотела. Но те забравиха да пускат моята музика. Моята индианска музика, а аз съм индианец. Следващия път не го забравяйте. Разкажете ни, защо точно сте като индианец. Защото моят опонент обикновено носи каубойска шапка. Обсъдихме го с моя добър приятел и треньор Дмитрий Писацки и решихме, че ще бъде забавно и ще направим малко шоу. Подготвихме се с атрибути, както трябва да изглежда един индианец. Предполагам, че следващия път ще подготвим друго шоу. Какво мислите за евентуален реванш? Ще говоря с него. Може би не следващия матч, а по-нататък. Но зависи и от него, и от организаторите. Ако той няма против, аз искам. No problem. He told no problem. I will ask him. Yeah, okay. Thank you.